Здравейте! Днес ще говорим за телефона с най-добра камера в момента за 2018, може би най-добрата камера в света, която е направена за телефон. Именно това е Huawei P20 Pro. Питате, абе, това не беше ли риболовен канал? Сега ще ми говори за телефони. Да, говоря ви за телефони. За мен е много важно с какво снимам, докато съм за риболов. Това е също толкова важно, колкото да имам добра примам. Или като са ми паднали батериите на камерата и на телефона, все едно не съм за риба. Дори и да хвана нещо, ме е супер яд. Ме е супер яд, че не мога да го снимам. Това не е като едно време да вземете, примерно, шарана или щуката пред блока, да я развеете пред комшиите и това да се похвалите. В момента всички се стараем да има все повече риба и да хващаме все повече и повече. Уважаваме catch and release. Една снимка на рибата е наистина достатъчна. Поне снимката на рибата трябва да е красива, за да ви остане красив спомен. Сега да разгледаме какво има в кутията. Анбокснах го вчера, горе-долу ще ви кажа какво има. Телефона е с цвят пърпъл, хамелеоновия. Доста трудно успях да го намеря, не знам, все едно ги раздават без пари. Нямаше го абсолютно никъде, телефона е супер скъп. И въпреки това явно доста се търси и го няма никъде. Не е необходимо веднага да си купувате кейс или някакво друго кълъвче. Тията също имате мек кълъв, който веднага да го сложите, така че да не го щупите. Също така, нормалните неща, слушалки и зарядно. Общо взето това е в кутията. Впечатляващото на този телефон е тройната камера, която снима с 40 мегапиксела. При 10 мегапиксела имате доста голям зум. Дори при този трикратен зум, картината ви остава все толкова ясна и не се пикселизира въпреки далечното разстояние. Много добре звучи това, нали, 40 мегапиксела камера, обаче де-факто с нея на 40 пиксела няма как да зумирате. Другата причина, поради която го взех, са видеята. Затова взех това решение да инвестирам в тая джаджа. Мислих си за DSLR, обаче DSLR-ите са големи, не винаги можеш да го носиш в себе си, не е удобно, забравя се. Въобще имаш един ангажимент, при спининга се стараем да сме максимално леки и подвижни, за да изминаваме по-голямо разстояние. И това ме накара да инвестирам в този телефон. Има стабилизация на картината, снима в 4K, звучи, нали, наистина перфектно, но стабилизацията не важи при 4K. Това е което го намирам като минус, както и за 40 мегапикселовата камера не може да се зумира. Има и RAW формат. Мнение с другите телефони в неговия клас, направо ги пръска, сравнява го с Samsung Galaxy S9 Plus. В магазина този го чупи и с предната камера, и с задната камера, направо го пръск. Много, много по-добра. Дори дисплея, смея да твърда, че му е доста по-добър. Аз по принцип съм фен на Samsung. Този е на 85% батерия, от сутринта го щупих даровичка ми да говоря с него. Samsung-а не съм го пипал и пак е на 85% без въобще да го пипам. Това е което не ми харесва. Също камерата му е много по-добра, също и от на iPhone X. Може да видите доста ревюта в YouTube, сравнение на трите телефона и вижте просто какво прави P20 Pro-то. Другото, което е, казва, че е телефона, който вижда в тъмното, наистина тества го. Доста добри снимки прави, трябва да изчакате 4 секунди, прави експозиция на кадъра. И наистина върши чудеса в тъмното, още нещо, за което съм много доволен при сумрак. Когато е вечерното кълване, е доста полезно. Защото де-факто селфи камерата на този и на P20-ката е еднаква. Единствената разлика е в предната камера, но чисто визуално не може да се усети огромна разлика. А пък парите са доста, нали? Сравнение, този има все пак повече RAM, батерията му е по-силна, но и P20-ката върши също добра работа. Единственото, което ме спря да взема нея, че това е водоустойчив, дори и да не Huawei не го... Опа, първото му падане. Huawei никъде не го промолтват, че е водоустойчив, но телефона е водоустойчив. Тествах го на 1 метър дълбочина, тествах го под душа. Наистина водоустойчив е. Samsung-а съм го изпускал
3-4 пъти във водата, не е водоустойчив, дава някакви отклонения, но за мой късмет винаги оцелява, въпреки че е падал цели. Това, че е водоустойчив, не означава, че може да го мятате навсякъде във водата. Примерно на един отвесен бряг, на Аделин един телефон му падна от джоба и си остана там. Не беше водоустойчив, но и да беше на 3 метра в кълта, няма как 3 метра дълбочина в кълта, няма как да го намери. Определено това е шампиона на шампионите за 2018-та. Направо пръска абсолютно всички други телефони. Общо взето е Camera Champ, шампиона на камерите за 2018 година. И други готини функции на телефончето са, че няма нужда да се отключвате, няма нужда да правите кой знае какви движения с телефон, отключвате го, просто има разпознаване за лице. При стартирането сканирате лицето си, след това всеки път като телефона ви види, той се отключва, така може бързо да реагирате и да снимате. Доста скъпа техника, особено когато става въпрос за снимане на риби. Мисля, в следващия път ще ви покажа техники и похвати, как успях с Samsung Galaxy S3 Mini фон да спечеля 4 снимки в календара на Filstar за това да взема 400 лева. Така че не е задължително вашата машина да е скъпа. Въпросът е да имате желание, малко креативност и да отделите време по снимките по време на риболов. Телефона го взех за това главно, че е с най-добрата камера, както и че батерията му издържа. Това са двете най-важни неща за мен, когато снимам. Очаквайте вече все по-яки и по-яки видеа, както и с по-готино качество, естествено. Дигаме левел Twitch Fishing Mania и не забравяйте, не изяждайте мечтите си, за да има какво да ловим и какво да снимам.